Дойде моментът, който всички очаквахме! Посрещнете носителите на доживотната награда! Провокативното дуо Поприна и Кашмир! Благодаря! Обичаме ви и ние! Добре, как ми е аурата? Уверена, но благодарна на всички, които са допринесли за успеха ти. Целях точно това! Поприна и Кашмир! Върнете ми братята веднага! Да! Чухте го! Не знаеш какво говориш, троче! Вие крадете таланта на Браузон, защото нямате никакъв грамадни, ограмадни шарлатани! Добре, трябва да тръгваме веднага. Следвай лукасния автомобил! Дадено, папи! Как сте, безобразниво? Нали не мислихте, че ще ви направим някакво скучно сценично шоу? Сигурни сме, че ще направите страхотно шоу! Шоуто ще бъде на Колела! О, човече! Опитам се да мина, но нямат уважение към мигача! Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world in the 7 seas. Everybody's looking for something. Много ми идва! Току-що взех книжка! Малък, дай ми нещото. Кое нещо? Знаеш онова нещо? Хайде, малък, не ми се прави! Да, знам за какво говориш. Колко е хубаво! Клон, ето ги! Дръж курса, малък! Some of them want to be. Клон! Дръж се, Флойд! Ще ви измъкнем от тук! Moving on, hey, hold your head up, moving on, keep your head up, moving on. Приятели, какво значи край на пътя? I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly high. I feel it coming together. People will see me and cry. Не! Какво да правим? Диско измерението! Хей! Диско джинът! Ще ни метнеш ли до онази лодка там долу? С дисковолствие! Не буквално! Бричи, Гризъл! Точно на време! Щяхме да дойдем по-рано, но трябваше да вземем някой. Вива! Ти дойде! Да, знам, нали? Стресирана съм, маничко! Имаш много смела сестра. Всъщност имам 2 много смели сестри. Папи, много съжалявам за по-рано. Няма нищо. Историята ни е доста сложна. На кой му пука, че не е съвършена? Стига да сме заедно. Трябваше да тръгна с теб, но... Да не би да ми сплете косата? Да, научих се от теб. О, леле, толкова е фантазумително! О, не! Пазете си кексчетата! Дръж се здраво, Криси! Какво правиш? Разбийте ги, супер сестри!
Момчета, добре ли сте? Да, но не сме приключили. Хайде, про! Бис ли? Сестра ми, престани! Той няма да изкара още една песен! Да спрем, докато сме на върха! Просто пей, хубостник глупав!